Иновативни решения за рециклиране в България. Пионери в мобилното шредиране за алтернативни горива. Здравейте, представяме ви иновативно решение за рециклиране, което управление на отпадъци ЕООД пионерства в България. Ние сме първата компания в страната, която използва мобилен шредер за трансформирането на излезли от употреба гуми и други висококалорични отпадъци в алтернативно гориво, както за България, така и за международните пазари. Нашият мобилен шредер ни позволява да обработваме гумите на място, елиминирайки необходимостта от скъп транспорт до отдалечени преработвателни съоръжения. Това решение значително намалява разходите и въглеродния отпечатък на процеса. След като гумите бъдат шредирани, те се транспортират с товарни влакове до циментови заводи, където се използват като алтернативно гориво. Този метод на транспорт е не само по-икономичен, но и допринася за намалянето на въглеродните емисии. Шредираният материал е висококалорично и устойчиво алтернативно гориво, което заменя традиционните изкопаеми горива, като същевременно намаля отпадъците. Нашият мобилен шредер оперира в цялата страна, като обслужва различни локации. Стратегически разположен, той гарантира ефективно управление на отпадъците и подпомага рециклирането. Имаме стабилни партньорства с множество циментови заводи в България и в чужбина, което гарантира постоянно търсене на нашето алтернативно гориво. Само тази година произведохме близо 1000 тона алтернативно гориво за циментови заводи. Това доказва мащаба и ефективността на нашето решение. Нашите партньори оценяват както екологичните, така и икономическите ползи от използването на нашите продукти. С поглед към бъдещето, планираме да разширим обхвата на нашите операции, за да обхванем още повече райони в България. Целта ни е да увеличим производството на алтернативно гориво и да подпомогнем намаляването на отпадъците и насърчаването на устойчивите енергийни източници. С мобилното шредиране на управление на отпадъци ЕООД ние стоим начало на иновациите в индустрията за рециклиране в България. Ефективно, екологично и икономично. Нашето решение е ключ към по-устойчиво бъдеще. Благодарим ви за вниманието.